такива предателства, такива жалки, ще дойде, ще те яде, ще пие от тях и знае, че много добре на втория гол ще застрелят. In sports, we learn not to bear the defeats. The mats never sustained too many lies. Referees either lifted your hand or that of your opponent. The rules were loud and clear. In real life, everything turned out completely different. Аз бях принуден да ги напиша тези книги и да разкрия всички тези неща. Защо беше? Защото се опитах да съдействам на полицията и да дадат тази схема. Слизах на тях с убийство.